Здравейте, хора! Днеска ще играем на Rivals, само че днеска се опитаме да ги бием всичките. Както знаете, ние пак направихме видео на Rivals, само че с Християн и Алекс. Но тогава бях твърде зле, особено. Но сега вече са апгрейднах, вече имам нови оръжия, примерно като crossbow, RPG, това, онова. И съм изложил и такива бои, за да изглеждат по-яко. И в момента ще се опитваме да ги бием. И нека да започваме, като бием първия човек. Хайде. Значи, хора, в тази игра има 1 в 1. Тук има 50 левели. Само да знаете, че има 1 в 1, 2 в 2, 3 в 3, 4 в 4, 5 в 5. И както знаете, дето играхме преди в предното видео на Rivals, играхме, разбира се, 1 в 1 в 1. Днес може да играем от всички видове, ма едва ли не чак от всички, но в 1 може да играем и 2 в 2. В този пак. Нека да започнем с по-леки, примерно като ето 76 левел. Само да обясня, че хора, аз съм бил един, който е 155 левел. Добре. Най-доброто... Не арена, моля. Не бе, защо арена? Хора, значи имам кросбол, много съм добър с кросбола, но за арената използвам RPG-то. Искам само да ви покажа колко съм добър с тези две такива. То се отива на вятъра. Хайде. То смазвам. Той се врел там където. Това май ще се самоубия, аз не трябва да... Аз само гледам шоуто. Майко! Когато го много скопнах. Айде. Тук бе мишок такъв. Не знам хора как бия някои, които са толкова големи левели, ама... Не, глична ми спори. Майко... Просто няма си представя колко съм... Майко, този как го изпрасках. Как го изстрелях във въздуха. Айде, ще се опитам да му направя трика с ножката. Поне знаете, че мога да правим така, нали? Може да правим така, но аз искам да направя това. Да го... Чакай, объркал. Направи го грешно. Ама когато не ми стане, просто го убивам с RPG-то. Майко, аз приемах стената и го убих някакси. Много странно. За другото. Подпишете в коментарите дали има разлика от преди и сега, защото ми е интересно дали сте схванали, май на 100% сте разбрали. Нищо, да ме уби, да не ме уби. Айде. На парчето. Майко. То къде го изпратих? Не, твоето. Майко, този го смазах буквално. Моля, само да не ми гличува, защото... What? Това за първи път го виждам. Защото аз пише кайф. Хора, зле съм.
как го ударих, човек. Хора, първата ни победа от първия път, човек. Това е много яко. Хора, ако не знаете, аз сега се боря за снайпер. Нека този го... Не. Мите така да се бият. Не, сега ще чакаме. Пак едно в едно. Хора, ако не знаете, тук трябва да се борите за ключове, за да отключвате различни такива оръжия. И вие печелите ключове, примерно като убиете някой или примерно тези предизвикателствия, за да получавате, примерно, трябва да играя 12 дуела, трябва да победя 12 дуела пак. Това вече ми е много лесно. Айде! То са страшен, хора. Айде, то са страшен. Моля, на най-хубавата карта, моля. Стига да е пак ли арена? Тоест не са... Не, аз накрая ще... Хора, пашме с RPG-то, защото за арената RPG-то става. Да не стане работата. Ой, само това да не спами, моля. Мали, чакай! Не спами. Майко, това с къде чузнах. Това има 0,1% това се случи, човек. Аз съм лъки. То ще го стружа, казвам. Казвам ви от сега. Ой! Не, изгоря. Не знам как го правя това, ама арпито е олпи, човек. Хайде. Не съм използвал гранатата от много време, защото вече използвам RPG-то, ама... Айде да го използваме. Заедно с RPG става ядрена бомба. Си извадя... Уай. Не. Докато заредиш, става с 1000 години. Но хора, ви виждате колко съм добър, ма така и не мога да победя Хрис. Като между другото говорим за Християн, то той си направи чисто нов канал, който... спри да ма спомниш, който там си е качил първото видео. Сега ще ви го изпиша как му се казва юзернейма и принципито. И така. И ако отидете и вижте му видеото, ако ви хареса, лайкнете му. И му се абонирайте. И така по същия начин на моя канал. Така, добре. Мали, то скриваш. Някой гледат земята, не знам защо. Толкова ли е красива. Виждам някакви квадратчета с плюсчета. Нещо интересно има ли? Човек. Направих му трика. Айде, то да избега. Айде, пак спустоши. И вече съм 53 левел, което е яко. Добре. Ура, хайде. Сега ще моля ви на... Къде има? Crossroads, please. Някак си. Значи хора, сега ще покажа колко съм добър с кросбола. И гледайте си, гледайте. Ето, точно снайпер. Не, точно няма снайпер. Той има силно снайпер. То сглобих. Майко. Ако и то сглобия, няма повярвам. Бай, то даже не направи нищо. Той буквално само стоеше и ма гледа как аз ги пребих. Виждате ли колко съм добър с това? Някаква идея.
Даже да ме снайпер вече не ме плаши. Но преди много ме плаши този път. О, но чакай бе, не искам 10 не знаете ти са от други отбори. Само забравих. То малко бърках кого съм, кой знае кой не е. О, трябва да се бия с това. Няма да има пращане. Айде. Пак да брати този не отне. Просто скрие. Не купи случайно. О! Сега ще го този спокойно, хора, не са притеснявайте. Мали, вижте колко лесно. Хора, питайте в коментарите, кое е по-OP, кросбола или RPG-то. Тоест най-много гласуване ще го използвам най-повече. О, нападнах. Видим, чакай, че нещо се обърка с контролите. Ето ще го напръскам. Мали, за тези къде... Май, чакай, аз и двамата мога ги убия. Убий котос. Ей, имаме наградка. Айде, печелим. Хората, знаете, че има и такива награди, които получавате и те ви дават разни неща. Като Lucky Block, нещо такова. Ясно. Но то не е много интересно това. Добре, 2 в 2 е добре. Искам да играя едно в едно. Айде да видим дали ще има някакъв резултат. Хора, не. Ние сме с... бикарина. Пак чуваме тази музика. Хора, тук сме сега. Айде, ще използвам RPG-то. Айде, да. Кай бе, Вайтос как скача, майко. Тук има снайпер, някой има снайпер. Трябва да внимавам. Ей, снайперушка, дружка. Охо. Ей, не. Ой, то си има щит. Трябва само още един път. О, аз ги разбих. Аз само един разбих, другия се пребиха. Но, видяхте ли хора как то го разбих? Пък то се е буквално 100 левел. Може да използваме този джумпер. О, не може да се използваме на другите хора. Знаеш колко са злете си? Не! Малко стане едно в едно. От едно в едно стане едно в едно. Ела. Ти ли ми правеше преди малко? Сега, знаеш как аз ще направя на теб много лесно. What? Откъде ги имате? Аз за първи път пирам тя работи изобщо. Коментарите дали мразите спамери. Аз честно казано ги мразя. Вайтос как лети? Не, I'm out of here. Ти ли са буташ там? О май. Лагна ми хора, лаги ми! Не! Ооо, този как го наръгах. Айде да ми ти, ли ми правеше? Знаеш как аз сега хубаво, че ще се струшам. Не знам как ще го струшам. Нямам никакъв шанс. Стига бе! Ооо, майко, не знам как го направих това.
Хора, ако го стоша, то се няма повярвам. О! Чакай, беш, чакай. Май, хора! Не мога повярвам, бил един. Май. Сега ти ли ми правиш Телдиел? Знаеш сега как ще направи един Телдиел в истинския живот? Ела. О, 100! Майко, тос го смазах. Чакай. Да го яця. Ура, видяхте ли как го смазах? Това е първо едно убиване. Добре, хора, сега ще правим още... Айде да видим този какво ще направим. Я да видим. Как ти ма спамиш? Майко, хора, подцених тоса. Окей, то си е добър. То се е строшен до 29 левел. Ало. Да, не иска нов едно бе. Аз казвам... Не, къде е това? Само да не съм... Моля, тази карта. Yes! Айде! Кросболчето ми. Айде. Хора, тук има един много як трик. Ако искате да ви го покажа. Не знам, той не винаги работи, но... Къде трябва да се тук? Значи, идвате да взимате и това. Идвате тук. Когато той дойде, го стрелвате. Той взима даймидж. После го стрелвате с кросбол. Майко. Не ми проработи. Ти да ми правиш Телдиел, бе. Знаеш какъв Телдиел ще си дам на теб. Защо днес в това видео всички ми правят Телдиел, не знам. Аз много хубаво ще направя един Телдиел. Трябва е по средата. Това всяка трябва да служа такива врага. Тут накрая ще да направя с космоса ще дойде. Чекай, какво? Това, какво имам? Имам звезда. Ама ще си ползвам това хот-догчето, ще много по-яко. Искам да леко... хора, трябва да играя още достичка. My calculation says I need to play 3 more games. Окей, айде. Видим кой може да сме се опре. Имам това какво ще направи. Айде, моята картичка. Знаете ли кого искам това? Исках и Yellowstone, ма айде. Айде ще взема това за сега, защото... Не знам защо, но почти за всичко това не е добро. То се самоуби буквално. Той искам да направя ония гли. Ония трик да е глич аз. Какви ги бърбоя вече. Ама си изваждам кръдбойника. Когато аз казвам, махай с спамър. Но то да ли мога цели, то нищо не ми направи. Не, лична ми. Айде, цялата публика да те види. Цяла сега те види как умери. Майко. Моят трик, айде. И от тук за всеки случай. Че има снайпер. Аз познавам звучите почти на всичко. Най-вече на снайпера го познавам. Най-добре се познавам на снайпера. Лаги ми. Много ми лаги. Добре. Снайпер. Сега стегнам. Стегам се и го бия.
Когато тази строша на хора. Ой, тя иска да избяга. Ма така и не... О, чакай, искам Йелстоун. Йелстоун. Малко окей. Йелстоун. Я с кросблок, който мога да направим. Така. Защо трябваше да летиш? Хайде, Йелстоун. Не, моля, сега всичко не е арена. Yes, Йелстоун. И като видим какво мога да правим с... бе. Трябва да избера RPG-то, не знам, но нека малко кросбол тайм. Уху. Съм готов. О, ето. Ела. Не. Защо спами? Ой, видяхте как станах едно. Не, взимам. Не ме спами. Човек, мразя като спамиш. Каква мразя? Я не ме спами. Yes! Набих и поне едно. Айде хора, биям я. Само да се ме заспа. О, не! Греших. Не, пак ме наспами. Намери. Не! Ма хора, тя спами. Добре, хора, айде. Още няколко игри. Добре, айде, моля се, Йелстоун. Не, това. Айде, добре. Няма рискувам да взимам това и... Айде, то се струшва. О, майко! Тята ли кому направих? Мали, той падна. Аз благодарих, той падна. Но ето. Просто поне не спами като другите. О, не. Той даже не успял да ме удари. Той е паднал долу. Той пак падна. Майко. Просто толкова ли може да се задържи на едно на повърхността? Само пада. Като му дадат една карта с тупки, буквално ще пада 1500 пъти. О, паднах. Не, мали, чак да падна. О, боже, защо ми гличва?
Е там да се маха. Бра. Точно там горе. О, майко! Мари! Видял ли какво стана? И аз не знам какво стана. Ама видях, ама не разбрах. Не разбрах какво се случи. Очите ми не го сванаха. Не, всички ли с това шоткън и коде. То сполутяли, бе. Ой, заседнах! Не, бе, трябваше му още един удар. Трябваше му един удар. Трябва да го бием, хора. Трябва. Няма как. Айде. Що падам, бе? Трябва да го чакам тук при варела, за да мога да го убия така. Ела, съм толкова си кажа. Не! Само като спами кода да направя. Yes. О, хора, как му засмачках. О, добре. Някой си по-така. Само да няма снайпер. О, не. Просто има снайпер и кротбол или нещо. Просто нямам думи просто. Трябва да го бия, няма как. Няма как. Ой, какво е това? О, чакай, добре ще играем! О, лагна ми! Не! О, пихко! Някакси като ми лагише. Хора, това е... Аз съм много късметлия. Нещо, че умрях повечето пъти, но това е друга. Правя неща, които много рядко може да се случат. О, така може да падне. Какви ги върша? Тоест няма ходи никъде. О, майко! Ще умри. Айде, яд. О, не. О, има снайпер! Майко съм! Махай се. Махай се от мен. О, умри. Добре. Аз този го троша буквално. Не строша, а троша. Майко, то толкова ли е тъп? Да. Гледаме шоуто. Ти толкова ли си зле, бе? То се уж 62 лева, пък уж е 72 лева. Аз така го мисля. Нищо че мисля. Така. Уйде. Не. Точно снайперушко. Не, бе, защо? Хайде. Това го бием. Хайде, умри. О!
Айде, убих го. Добре хора, това беше от видеото. Чао! Ако ви е харесало, оставете един мощен лайк. И това беше всичко от мен. Чао!